So I'd like to invite you to kneel with me. Искам да ви поканя за още една молитва, ако имате възможност да се склоните с мен на колене. Father in heaven, Отче наш, който си в небето, we are so grateful for the experiences that have taken place throughout this week. благодарни сме ти за всички преживявания и опитността, която ни подаряваш през изминалата седмица. Not only did you bless us with life, health, and strength, Не само, че си ни благословил с живот, с сили, с здраве, but you gave us minds and hearts to understand your words of но truth. си ни подарил сърце и ум, за да може да разбираме твоите думи. And I praise you and thank you for the simplicity of your word. И аз те славя и сме ти благодарни за простотата на твоето слово. That by your grace even a child can understand it. Така че дори, както си казал, едно малко дете чрез твоята благодат може да го разбере. Therefore, Lord, just for these few moments, И затова, Господи, в тези моменти speak to our hearts. говори на сърцата ни, те молим. Draw our minds heavenward, И привлечи умът ни в небесна посока. and may we behold И помогни да гледаме beautiful things from your word. онези чудесни неща в твоето слово. Please forgive us, we pray, of our sins, Прости ни също и за греховете, те молим. and grant us your Holy Spirit. И отдай ни от Святият си Дух. In Jesus' name, В името на Исус. amen. Амин. When we think of King David, Когато мислим за цар Давид, you will find that he was a man who went through great oppression. вие ще осъзнаете, че той беше човек, който премина през огромни трудности. He had literal enemies that was upon his back. Имаше буквално врагове, които физически го преследваха, зад гърба му, по петите му бяха. He had his own sins and the consequences thereof that he had to face. Имаше своите си грехове и се срещаше лице в лице с последствията от своят собствен грях. And when David was oppressed by all of these things, И когато Давид беше наистина притеснен, утеснен от цялото това положение, there is something that he would do. имаше нещо, което той правеше. It's found in the book of Psalms, the 61st division. 61 псалом. And in Psalm 61, Псалом 61. you will see a prayer of David. И там ще откриете една молитва на Давид. And you will notice that he says, "Hear my cry, O God, and attend unto my prayer." Послушай викът ми, Боже, в първи стих казва той, и внимавай в моята молитва. He would even go as far as to say, "From the end of the earth will I cry unto thee." Давид казва, стига дори до там да каже, от краищата на земята ще извикам към тебе. And he says, "And when my heart is overwhelmed, И казва след това, когато сърцето ми примира, lead me to the rock that is higher than I." заведи ме при канарата, която е по-голяма от мен самия. Though David went through the reality of oppression, Въпреки че Давид премина през една такава опитност на преследване, на горест и тъга, thank God he knew where to go. благодарим на Бога за това, че той знаеше към кого да се обърне в такова време. And he was not running to all of his different friends, И той не тичаше през всички от тези негови различни приятели. nor to his family members. Дори не се обърна към членовете на семейството си. But he was wise enough to understand, Но беше достатъчно мъдър, за да осъзнае, when your heart gets overwhelmed, че когато сърцето ти примира, we must be led to the rock е нужно да бъдеш отведен пред канарата. that is higher than I. И то канарата, която е по-висока от нас. I hope and pray that we can learn this lesson. Аз се моля и се надявам, че ние с вас можем да научим този урок. We're living in very serious and troublesome times. Живеем в едни много сериозни, ужасни времена. Our finances have been affected. Финансите ни са афектирани от това.
Our lives have been affected. Животът ни също е повлиян от всичко това. And even our health has been affected. И дори здравето на всички ни е повлияно в една или друга степен. And sometimes the pressures of life И понякога притесненията, утесненията на живота, стресът на живота can press so hard on an individual може да стане толкова много върху душата на който и да било, that you know what happens? че знаете ли какво се случва? Our hearts get overwhelmed. Сърцата ни примират. And if we don't know the rock, Christ Jesus, И ако ние не познаваме канарата, която е кой? we will not come Исус to him. Христос, ние няма да дойдем при Него. And if we don't go to him, А пък не отидем ли при Него, who else is there to go to? при кого да отидем тогава? And therefore we must learn to find our refuge in Christ. Затова от нас се очаква да научим урока да тичаме при Христос като при наше прибежище. And once we can cultivate this habit in our И lives, когато научим и усвоим този навик в живота си, we can experience blessings like David ще experienced можем blessings. да преживяваме онези благословения, които и Давид някога в миналото преживя. You know, if you go to Psalms, the 67th division, 67-ми псалом, ако отворим, when David was again appealing unto the master, когато отново Давид издигаше своята апел, своята молба към Господаря си, you will notice something about David's prayer. ще забележите нещо по отношение на молитвата му към Бога. And it's a very, very interesting statement in verses 1 and 2. Първи и втори стих прави много интересно изявление. You see, when a person is in trouble, Когато определен човек се намира в стресова ситуация, в утеснение, what they want is to be saved from their troubles. онова, което обикновено човекът купне, е да бъде избавен от това си притеснение. And I want you to notice how God addresses us not just on the spiritual, И искам да погледнете как Господ ни отдава разрешението ни не само в духовен аспект, but also the mental and the physical. но също в умствен и в физически аспект. It says in verse 1, God be merciful unto us and bless us. Боже, смили се над нас, бъди милостив към нас и ни благослови, казва Давид. And cause his face to shine upon us. И нека Твоето лице възсияе над нас. Първи стих на 67 псалом. And the reason for all of this happening, И причината, поради която всичко това се случва е, it says in verse 2, втори стих се казва, that thy way may be known за да се познае на земята Твоят път. upon the earth, На земята. and then it says, and your saving health among all nations. И след това се казва, във всичките народи да се познае Твоето спасително здраве. I thought it was very interesting that health and salvation were connected in the verse. Здраве, тук в моя вариант го няма, но вероятно има в Крал Яков. Интересно е спасението и здравето как са свързани в този текст. You see, when David was crying about his spiritual oppressions, Когато Давид молеше Бога, изявявайки пред него своята духовна борба, която преживява, he could go to God and God would deliver him. той отиваше при Бога и Господ го освобождаваше. But now we're looking at this verse here in Psalm 67:2, Но сега, поглеждайки в този псалом 67:2, and God has something called saving health, и Бог има нещо, което се нарича спасително здраве, which means he doesn't just deliver us from our spiritual oppressions, което означава, че Той не ни освобождава единствено от духовните ни стресори, от духовните проблеми, but he deals with us also on our mental and our physical oppressions. но Той, Бог, се занимава с нас също и на ниво физика, и на ниво умствени проблеми. And while we can go to God at any time, И докато ние с вас може да тичаме при Бога в което и да било време, did you know that there's actually a special time that God loves to heal? знаете ли всъщност, че има едно особено време, в което Бог харесва да извършва изцеления, Whether it be spiritual healing, без значение дали е духовно изцеление, mental healing, умствено,
or physical healing. или пък физическо изцеление. Did you know there's a special time that God loves to heal? Знаете ли, че има едно такова специално, особено време, в което Господ копнее и жадува да изцелява? I think we should look at some biblical examples. Аз мисля, че трябва да погледнем все пак някои библейски примери. Turn your Bibles to the book of Matthew, the 12th chapter. Отворете, моля, Библиите си на Евангелието от Матей, 12 глава. You see, when Jesus came on this earth, Когато Исус дойде тук на земята, the Bible says he came to save. Библията ясно ни казва, че Той дойде с желание да спасява. You read that in Matthew 1:21. Матей 1 глава 21 стих е посочена мисията му. He came to deliver. Дойде за да освободи. Well, here it is that the Bible says in Matthew chapter 12, И в Евангелието на Матей 12 глава, when we consider verses 9 and 10, когато поглеждаме в стихове 9 и 10, notice what the Bible says. ето, забележете какво ни казва Библията тук. 9 и 10 от Матей 12. И като си тръгнал там, Исус дойде в синагогата им. Там в синагогата имаше един човек с изсъхнала ръка. И за да обвинят Исус, го попитаха: позволено ли е на човек да изцелява в събота? 9 and 10. Now, Jesus just finished telling them that he's Lord of the Sabbath. Исус току-що им беше казал, че Той е господарят даже и на съботния ден. You see that in verse 8. Виждаме го в 8 стих. But if you really understood what we were reading here, Но ако наистина схващаме историята тук, this is an account of a dialogue Jesus was having in Mark chapter 2. това е репорт, отчет или описание на диалог, който е записан също и в Марк 2 глава. And before Jesus acknowledged himself being Lord of the Sabbath in Mark 2, И в Марк 2 глава, преди Исус да изяви себе си като господарят на съботата, it says right there in verse 27, в 27 стих казва директно, he said the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. че той каза: съботата бе направена за човека, а не човекът за съботата. So God acknowledges that the Sabbath was designed to be a blessing to us. С други думи, Бог признава, че дизайнът за съботата е бил тя да бъде едно специално благословение за всички нас. Even though we seek to be a blessing to God by serving him and honoring him. Въпреки че ние много често си мислим, че събота е благословение за Бога, понеже всички ние му се покланяме и го почитаме в този ден. So now we're back in Matthew chapter 12. И ето ни обратно в Матей 12 глава. And Jesus begins to reason with these Pharisaical minded individuals. И Исус започва да разговаря с тези личности, които имат този ум на фарисеите. And notice what the Bible says in verses 11 to 13. И ето какво ни казва Библията се случва в този диалог, 11 до 13 стих. А Той, Исус, им каза: кой от вас, ако има една овца и тя в съботен ден падне в яма, няма да я лови и да я извади? А колко по-ценен е човек от овца! Затова е позволено да се прави добро в съботен ден. Тогава каза на човека: протегни ръката си. И той я протегна и тя стана здрава като другата. So notice that this man's hand was made whole. Забелязахте ли, че ръката на този човек се възстанови, изцели се? And it was on the Sabbath day. И цялото това преживяване се случи в съботния ден. God doing a healing work Бог извършва дело на изцеление on the Sabbath day. или работа на изцеление в съботния ден. John chapter 5. Йоан 5 глава. In John chapter 5, Тук в Йоан 5 глава we notice that this is a habit of Jesus. забелязваме, че всъщност това е бил един от навиците, които Исус имал. Because from verses 1 to 9, Защото от 1 до 9 стих, the Bible shows very clearly that Jesus healed again. защото Библията ясно ни показва, че Исус отново изцелява. He looks upon a man who has been sick 38 years. Поглежда към един човек, който бил болен 38 години. And when Jesus sees him in this deplorable condition, И когато Исус го вижда в това безнадежно състояние,
Jesus goes up to him and says, "Do you want to get well?" Исус идва при него и го пита, искаш ли да оздравееш? Искаш ли да се оправиш? And you know the story. He makes excuses. Знаете историята, човека дава своите извинения. Jesus ignores what he says Исус прескача неговите оправдания, and says, игнорира "Rise, take up your bed and и walk." му казва директно, скачай, ставай, вземи постелката си и върви. I like verse 9 Обичам много 9 стих. because notice what it says. И ето какво казва той, човекът веднага, незабавно оздравя, вдигна постелката си и започна да ходи. А този ден беше кой? Събота. So notice that here goes Jesus again healing a man on the Sabbath. Отново забелязваме Исус, който изцелява този човек точно в събота. He's constantly doing this in front of others Исус като че ли постоянно, целенасочено прави това пред вниманието на всички останали. because he knows that individuals had a skewed view of what constituted true Защото Sabbath keeping. осъзнава, че масата хора имат изкривена представа за това какво представлява истинската съботна почивка. And Jesus wanted to make these people free. И разбира се, Исус копнееше да освободи всички тия хора. So notice that the Bible consistently shows Jesus doing a healing work on the Sabbath. Така че, проследявайки библейското повествование, виждаме, че Исус постоянно се занимаваше с дела на изцеление в събота. To the point that Jesus consistently healed on the Sabbath. До момента, в който той имаше постоянна практика за това. As you see also in John 9 when he heals a man who was born blind. Както виждаме и в 9 глава на Йоан за този слепороден човек. And there were many healing works that the Lord did on his day. И множество изцелителни дела извърши той специално в неговия, в съботния ден. And now, what does this mean for us? Какво означава този пример на Исус за нас? You know, for many of us, our time on the Sabbath За множество от нас времето ни в събота could be spent very selfishly. би могло да бъде прекарано сравнително егоистично, много егоистично. Because a lot of times what we're doing is honoring God's day as we believe, Защото много често какво правим всъщност? Почитаме Бога в Неговия ден, както вярваме. and in many respects we neglect those who have needs. И от друга страна, в много отношения пренебрегваме онези другите, които имат някаква нужда. I want you to notice what Desire of Ages, page 207 says. Забележете какво ни казва живота на Исус, 207 страничка. Okay, Sorry. no problem. 207 paragraph 1. Yes, right there, Okay. the yellow. Божия ден за почивка беше направен за човека. И дела на милост са в съвършена хармония с това Негово намерение. Бог не желае Неговите творения да страдат дори един час на болка, който докато биха могли да бъдат освободени от нея в съботния ден или в някой друг ден. The same way that Christ would not want the Sabbath day to go by, По същият начин, по който Исус не желаеше една от съботите му просто така да си протече, да си отмине в времето, without allowing someone to experience the blessings of God, без да позволи на някой друг човек да преживее Божиите благословения, because they needed it. понеже хората се нуждаеха от това. Christ says that this day should be set aside for holy deeds. И Христос сам ни заявява, че този ден, това в съботно време, е нужно да бъде отделено от всички други с цел святи дела, за святи намерения. Do you know one of the things that would probably make your Sabbath a much greater delight? Знаете ли едно от нещата, които страшно много биха променили вашето съботно време, а всъщност биха го направили наслада за вас самите? It's not simply your communion with God alone, Не е просто времето за общуване на вас лично с Небесния Бог. but what if we took some time Какво, ако, например, отделим определено време, to do holy deeds да идем и да извършим някои святи дела, by which others who are suffering
чрез които някои други, които страдат, could be relieved. биха могли да бъдат освободени, да бъдат възстановени. Brother Elder showed us a lot of nice, inexpensive ways that people could be relieved. Брат Елдър ни показа някои неща днес, съвсем семпли, но средства, чрез които хора навън биха могли да намерят някакво облегчение. Would it be wrong or right to do some of those treatments on someone on the Sabbath day? Ще бъде ли правилно или пък погрешно да вършим някои от тия неща за някого в съботния ден? One person said correctly. Would it be wrong or right? Ще бъде ли правилно или погрешно, питам пак. Or are there some Pharisees in the room? Или има все пак някои фарисеи в тази зала? Is it okay to do a healing work on the Sabbath day? Добре ли е да се твори, да се върши дело на изцеление, дело на възстановяване в съботния ден? Ah. Why? And what would be interesting is that could it be our experience on the Sabbath would be a lot richer? И онова, което е интересно е, не би ли била моята, вашата опитност къде по-обновена, по-благословена, ако... Do you think your children would probably enjoy helping someone by putting a poultice on their arm? Например, вашите деца не биха ли се наслаждавали да направите един компрес и да идете на някой, който се нуждае и да го поставят на ръката му? And then when someone says they actually feel better because of the help that they were able to И когато do? човекът отсреща ви каже, аз започнах да се чувствам по-добре по причина на тази помощ, която ми оказа с децата си. Do you think that child will ever forget that Sabbath day? Не мислите ли, че това дете ще забрави въобще този съботен ден някога? He would never forget it. Никога няма да го забрави. He would remember that day that God used his hands. Той ще запомни този ден, това време, в което самият Бог е използвал неговите малките ръчички, Use his heart неговото сърчице, to minister to somebody in need. за да иде и да послужи на някой човек, който е в нужда. And then when you take your little children at sunset that Saturday night, И после, когато грабнете под ръка децата си в залеза на съботната вечер, and you look that child in the eye and you ask them the го question, погледнете в очите и го попитате, was the Sabbath a delight for you today? беше ли съботата наслада за теб, мое момче? What do you think that young man or young girl is going to say? Как мислите, вашето дете, момче или момиче, би отговорило? Да, God used me. Да, Господ ме използва днес. But even more than us taking time to do holy deeds for others, Но дори повече от това да отделим време, за да може в съботните дни да идем и да извършим някои святи дела, както се казват там. there's something special in the Sabbath for you. Има нещо по-специално в съботата и за вас. Brothers and sisters, let me be very open with you. И позволете ми, скъпи братя и сестри, да бъда откровен с вас. I've been to first world countries and third world countries. Бил съм и в страни, които се водят първи свят, и страни, които се водят третия свят. I've been in lots of people's homes. Бил съм в домовете на множество хора. I sit down and talk a lot with God's people from every nation, kindred, tongue and people. Стоял съм и съм си говорил достатъчно много с множество хора, Божии люди, от всеки народ, племе, език и царство, мога да кажа. And you know the one theme that I see as I travel all throughout this world? И знаете ли една от темите, която забелязвам като обща навсякъде по света? God's people are hurting. God's people are? Hurting. They're in pain. They're suffering. They are in They're pain. hurting. Божият народ страда. Те са в страдания. Те имат болка. Whether it be mental, Дали е умствена, physical, дали е физическа някаква болка, or spiritual. или духовна, душевна болка. Homes that are broken. Домове, които са разрушени. Children who don't love Jesus. Деца, които не обичат Исуса. Children who have strayed away. Деца, които са директно против, навън.
Husbands who don't love their wives. Съпрузи, които не обичат жените си. Sometimes they don't even spend time with their wives. Понякога дори време не прекарват, за жалост, с тях. Wives who don't love their husbands. Съпруги, които пък въобще не ги е грижа и не обичат съпрузите си. They don't spend time with their husbands. Не прекарват време с тях. Families that are just broken. Семейства, които просто са порутени, разрушават се. People who are haunted with some kind of disease. Хората, които страдат с какъвто и да било, от каквато и да било болест. Always in pain. Винаги в болка. All of these different problems that we have. Всички тия най-различни проблеми, които имаме постоянно. God's people are hurting. Божият народ е в страдание. I see it all the time. Виждам го навсякъде. They know how to smile in your face. Знаят как да се усмихват. But God has ways of making it known these people are hurting. Но Бог има начини, чрез които да ни разкрие, че народът му страда всъщност. And sometimes we condition our minds. И понякога ние така поставяме условия на Бога в умът си, To just kind of deal with it and go through life. че той да се справи с нещата и ние да вървим в живота. And we begin to think the hell-like lives we have. Че стигаме до там да си мислим, че адът харесва лъжци като нас. Is the closest to heaven that some of us are ever going to get. Като че ли това е най-близкото място до небето, което въобще някой от нас може да постигнат. Did you know in Adventist home page 15? Знаете ли, че в Адвентен дом 15-та страница God says every home Бог was to казва, be a little heaven on earth. Бог сам казва, че всяко едно семейство, всеки дом трябва да бъде малко небе тук на земята. I love to ask people, И обичам да питам хората, how many of you think of your home колко измежду вас считат, че вашия дом as a picture of heaven? е картина на небето? You know what the majority of God's people say? Знаете ли какво казва мнозинството от Божия народ? Not even close. Аз дори не съм близко до тази картина. But yet we're the remnant. Но все пак ние се намираме в църквата на остатъка. We have present truth. Имаме настояща истина. We know Daniel and Revelation. Ние знаем пророчествата и Даниил и Откровение. We understand the sanctuary. Ние разбираме и светилището дори. We have the highest truth than any other denomination. Имаме най-голямата истина в сравнение с която и да било деноминация. Yet, И въпреки това, we are some of the saddest people on planet Earth. ние сме едни от най-тъжните хора на планетата Земя. Is it just me or that makes absolutely no sense? Само аз ли го мисля това или въобще думите, които говоря, нямат никакъв смисъл? This is why I'm convinced. Ето защо съм убеден. I can't be moved. Не мога да се помръдна от това. You can study all the subjects you want. Може всичките предмети, които имате, да изучавате. You can look for all the new light you desire. Може да търсите цялата нова светлина, която купнеете да имате. You can invite every speaker that talks about every hot topic that you want to talk about. Може да поканите който и да било голям говорител, който ще ви говори за всяка една гореща тема, която имате на сърце. Until you know Но докато не знаете what it is какво е to have Christ in you, the hope of glory, да имам Христос в мен като надеждата на славата. you're never going to be happy. Ако това не стане, никога няма да бъда щастлив. And you're going to just look for the new fight to fight. И ще търсите просто новата следваща битка, в която да се включите. In Seventh-day За да се борите. Adventism, in Seventh-day Adventism, В адвентизма по принцип, you can pick your fight. You can pick your fight. In other words, there's so many things to fight about. Има толкова много неща, за които може да се борим взаимно, че дори може да си избирате битката, в която да се включите. You know, I asked my dear brother, read to me the questions that the people wrote. Говорихме си за въпросите, които бяхте записали. You know what the majority of the questions were? И знаете ли една голяма част от въпросите в каква област бяха? What do you think about George Knight's books? Например, какво мислиш за книгите на Джордж Найт?
What should I do with this apostate leader? Какво да правя с онзи лидер, който е отстъпник? What should I do with this and what should I do with that? Какво да правя с онова или какво да правя с това? And you know, it almost brought tears to my eyes. И знаете ли какво някак си пробужда сълзи в очите ми? You know why? Знаете ли защо? Because of all those questions. You know the question nobody asked? Защото измежду всичките тия въпроси, знаете ли въпросът, който никой не попита? What must I do to be saved? А именно, какво трябва да направя аз, за да бъда спасен? And you know why that question is not asked? И защо? И знаете ли още кой друг въпрос не беше попитан? Because we think we know. Защо помислихте, че този въпрос не е зададен? Защото ние мислим, When the truth is by our lifestyle. Че знаем, но когато истината се намира в нашия стил на живот, We don't know what it is to be saved. ние не знаем какво е да бъдеш спасен. You want to know how I know? Знаете ли, искате ли да знаете как аз съм уверен в това, как аз го знам? I sat down with a brother yesterday. Седнах си с моя брат вчера And he says, you know, why can't we learn more new light? и той ме пита, защо не мога да науча повече светлина да имаме, да изучаваме нещо повече. I said, you want to know why God is not going to give you any more new light? Знаеш ли защо Господ няма да ни подари никога някаква нова, повече светлина? He says, why? Защо ме попита той? I said, let me ask you a question. Be honest with me. Отговори ми на въпрос, му казах аз. Бъди откровен. I said, did you know from last year when I came here Ти знаеш ли от миналата година, когато бях тук при вас, that the Word of God че Божието Слово says that you should not eat cheese? ясно заявява, че е важно да оставиш млечните продукти, сиренето. You know what his answer was? Знаете ли какво беше неговият отговор? Yes. О, да. I said, now, are you still eating cheese? И аз го питам, добре, как е, хапваш ли го още? Yes. О, да. I said, you're a sinner. И аз казвам, и ти какво, продължаваш да грешиш ли? You see, the Bible says to him that knows to do good. Библията ясно заявява, че на онзи, който знае да върши добро And will not do it. и не го практикува, не го прави, To him, на него, на един такъв човек, it is sin. за него е грях. I said, my brother, if you knew that God said, И аз му казах, братко мой, ако ти знаеш, че Господ ясно нещо ти е казал, cheese should never be introduced in the stomach. сирене, за пример, никога няма да бъде допускано в стомаха. If you know that God said that, Ако ти си го осъзнал, че Господ ясно го е заявил, and just because your belly growls for it, и просто по причина, че твоят стомах крещи за него, you can dismiss what God says ти просто изтриваш какво Господ ти е казал and just eat it anyhow. и просто си я го едеш. Все едно няма нищо. You're a sinner. Грешиш. And it doesn't matter if it's cheese, И въпросът не опира в сиренето ли е, alcohol, алкохола ли, meat with blood in it, месото с кръвта ли, pornography, порнографията ли, violence, насилието or anything else. или каквото и да било друго. If God has taught us, it's wrong. Ако Господ ни е учил и ни е дал позиция, всичко останало е погрешно. Don't do it. Не го прави. And we choose А ние избираме to do it anyhow. да си го правим, както и да е, ще караме така. How in the world can we assume we're saved? How in the world? How in the world can we assume we're saved? Как въобще в този свят може да допускаме, че сме спасени? Our problem Проблемът ни е is the same problem the Pharisees had. онзи същият, който някога имаха и фарисеите. In Desire of Ages, page 309, В живота на Исус, 309 страница, it says the great mistake of the Pharisees се казва следното: най-голямата грешка на фарисеите was they thought an intellectual assent to the truth
беше това, че те мислеха, че притежават интелектуално разбиране на истината, constituted righteousness. В което те смятаха, че се съдържа тяхната праведност. The Pharisees were the kind of people Фарисеите всъщност бяха онзи вид хора, that would say and do not. които ще говорят, но няма да вършат нищо. They would tell people to be patient, Ще казват на хората, бъдете търпеливи, and they were impatient. а в същото време самите са страшно нетърпеливи. They would tell people to have self-control, Ще говорят на хората, въздържайте се, and they have no self-control. а самите те никакво въздържание. They would tell people, love your enemies, Ще казват на хората, обичайте враговете си, but they felt righteous hating their enemies. но те се чувстваха праведни, когато мразеха враговете си. The Pharisees felt, Фарисеите чувстваха, as long as I know what truth is, че докато аз знам какво е, докато знам интелектуално какво е истината, doesn't matter if I follow it. няма значение дали я следвам, дали я върша. You know what this condition is called in the Bible? Знаете ли как се нарича такова едно състояние в Библията? Laodicea. Лаодикия. People who think they're all right Хора, които мислят, че всичко им е наред, when really they're all wrong. когато на практика всичко, което са, им е зле. And that's why even, I'm not saying that we can't ask certain questions. Аз не казвам, че ние не бива да питаме определени въпроси. Maybe it's just my experience going from church to church to church. Може би е само вследствие на моята опитност, посещавайки тази, онази и следваща църква. We seem to love to talk about how everybody else is messed up. Някак си изглежда ни приятно, поне на мен ми изглежда, че ни е приятно да си говорим колко зле се е объркал този или онзи, всеки около нас. We have the nerve to get mad at a leader because he doesn't give the people meat in due season from the pulpit. We are ready to get mad. We have the nerve. We have the audacity to get mad. Имаме някакси нервите, имаме някакси правото да се разгневим на човека, който е застанал отпред и който не дава нужната храна на хората на време. When the minister does not give the people meat in due season from the pulpit. Когато не им дава нужната храна на време според Библията. But do you know how many of us Но знаете ли от друга страна колко много от нас do not give our homes meat in due season? не дават на своите домове нужната храна на времето им? Are we not apostates as well? Не сме ли ние отстъпници по подобен начин, както и лидерът отпред? We can watch our children get up and go about their day. Лесно ни е да си гледаме децата как скачат сутрин и по инерция си живеят живота през деня. No worship, no prayer. Без молитва, без поклонение пред Бога общо. We can sometimes go throughout a whole day. Понякога и през целия ден дори може да минем така. No worship, no prayer. Без молитва, без общо богослужение. Sometimes our children come home. Понякога децата ни се връщат после, ходили някъде. We go to bed at night. Отиваме и си лягаме вечер. No worship, no prayer. Няма молитва, няма богослужение. Yet, И все пак, we can say, look at those apostate leaders. лесно ни е да кажем с пръст посочвайки, я го погледни на онзи там отстъпилия ръководител. And God looks at us and says, yeah, look at those apostate leaders. И да, Бог гледа към нас и също потвърждава, ама гледай ги и на тия отстъпили лидери. What if God dealt with us the way we deal with some of those apostate leaders? Какво ако и Господ вършеше с нас същото, което ние лесно вършим с онези отстъпили люди? What I'm saying, saints, Онова, което искам да ви кажа, свети мои, we're not as great as we might think we are. ние не сме всъщност толкова велики, колкото се мислим. We're not as righteous as we might think we are. Въобще не сме толкова праведни, колкото се смятаме, за каквито се смятаме. And when a man has a right understanding of his condition, И когато човек има правилното осъзнаване, разбиране за своето състояние, it will be reflected in how he deals with his worst enemies. то ще бъде отразено, то ще рефлектира върху начинът, по който той се отнася със своя най-голям враг. So if the truth be told, Така че, ако трябва да кажем истината, we need help.
Ние се нуждаем от помощ. We need a lot of help. Нуждаем се всъщност от много помощ. We need a lot more help than we think. Много помощ, отколкото въобще смятаме. And it's only until we realize this. И докато това не го осъзнаем, It's only until we truly understand righteousness by faith. единствено докато осъзнаем всъщност праведността, че идва чрез вяра, Beholding the one who is altogether lovely, взирайки се или гледайки на онзи, който е цял прелестен, цял чуден, and seeing ourselves as altogether ugly. Виждайки себе си в цялата ни грозота. It is when that happens И когато това се случи, that we will realize тогава ще осъзнаем, we need healing. че ние се нуждаем от изцеление. And what day did we discover that God loves to heal? И кой е онзи ден, в който открихме, че Господ копне да изцелява, да възстановява? Sabbath. Съботата. Guess where we are right at the edges of? Предположете къде се намираме точно в началото сега. На съботата. Listen to this quote as we get ready to go into a season of prayer. Вслушайте се в това изказване от живота на Исус, когато се приготвяме да се склоним за молитва. This is Desire of Ages 207. Живота на Исус, 207 страница. The demands upon God, Търсенията на Бога, очакванията на Бога are even greater upon the Sabbath than upon other days. Очакванията на Бога са всъщност по-големи за съботата, отколкото във всички останали дни. It says, his people then leave their usual employment. Неговият народ тогава в съботния ден оставя на страна ежедневните си задачки и работи And spend the time in meditation and worship. и прекарва времето в размисъл и в поклонение. Now listen to this next sentence. И вслушайте се в следващото изречение, моля. They ask more favors of him. Те молят за повече благословения от него On the Sabbath than upon other days. в съботния ден, отколкото в другите дни. Did you know that God is okay? Знаете ли сте, че Господ е наред с него? With you and I taking our list of needs. Тоест, че той е в съгласие да извадим списъкът си с нужди пред него. And especially presenting it to him on the Sabbath. И особено да ги представим тези свои нужди, списък с нужди в съботния ден. Now watch how I continue the quote. И аз продължавам тук. They demand his special attention. Те очакват или търсят неговото специално внимание. They crave his choicest blessings. Те жадуват за неговите най-избрани благословения. Божия народ. God does not wait for the Sabbath to pass. Бог не очаква съботата просто да отмине. Before he grants these requests. Преди да удовлетвори всички тези просби, всички тези молби. God will not let the Sabbath day pass. Отново, Господ няма да позволи на съботния ден да завърши ли? Without granting these requests? Без да отговори на всичките тези нужди, на всичките тези молби ли? Mothers, майки, if there's ever a day you should be praying for your son, ако някога въобще има ден, в който би трябвало да се молите за своя син, it's on God's Sabbath. това е в Божията събота. Fathers, бащи, if you ever are going to pray for your wives, ако вие някога въобще бихте седнали и се молили за своите съпруги, God says Sabbath. Бог казва, съботата е. Children, деца, if ever there was a time to pray for your mother and fathers, ако някога въобще има ден или време, в което бихте се молили за вашите майки и бащи, it's on Sabbath. това е в съботния ден. God says, I reserve special blessings. Бог казва, аз съм съхранил, запазил съм особените благословения в този ден. God says, and when you come to me in faith, и Бог казва, когато дойдете при мен с вяра, I will not let that day go by. аз няма да позволя на този ден да отмине.
without granting these requests. преди да удовлетворя всички тези ваши молби. But according to your faith, Но според вашата вяра, be it unto you. нека да бъде на вас. Нека да ви бъде. Do you know when this is understood? Знаете ли, че когато това изказване на вдъхновението е разбрано, осмислено, I think we'll find less time for idle talking on Sabbath аз мисля, че ще намираме все по-малко време за безполезни разговори в съботното време. and more time for sincere prayer on И Sabbath. много повече време за искрени молитви в съботния ден. God says there's blessings that He wants to give. Бог казва, има благословения, които купнее да сподели, да ни подари. And when we waste the hours of the Sabbath, И когато просто харчим времето на съботата и изразходваме го безполезно, talking about hair, skin, and nails, говорейки за прически, за кожи и за ногти, talking about sports and business transactions, говорейки за спорта, за първенството и за бизнес транзакции, we hurt God нараняваме нашия Бог. and we hurt ourselves И нараняваме за жалост и себе си. and we miss blessings И отгоре на всичко това пропускаме благословенията, that perhaps the Lord really was looking forward to giving които us. вероятно Господ е купнял да излее над нас. I wonder what would happen Чудя се какво би се случило, if beginning tonight and throughout tomorrow, ако започвайки с тази вечер и през целия ден в утрешното време, families come together семействата идват заедно, and everybody has their prayer list, всеки един има своят молитвен списък, not filled with all of our selfish wants, не е изпълнен с всичките наши егоистични нужди, but again, но отново that son, that daughter, този син, тази дъщеря, that mother, that father, тази майка или баща, that sickness and disease we're suffering with. това заболяване или болка, от които страдаме. What would happen if our lives truly were in harmony with the Lord? Какво би се случило, ако животът ни беше наистина в хармония с волята на Бога? And then when the Sabbath comes, И когато дойде съботата, we could take our greatest burdens бихме могли да излеем пред Него най-големите си бремена and present them unto Him. и да ги представим пред Него. I wonder what would happen. Чудя се, какво ли би се случило? Maybe by God's grace this weekend, let's find out. Може би, чрез Божията благодат, тази събота ще узнаем това. So I think we should take a moment right now just for some prayer. Затова мисля, че е време да посветим моменти сега за тиха молитва. And one of the first things we should be praying about, И едно от първите неща, за които може да се молиме: Lord, help me see Господи, помогни ми да видя how wretched, miserable, poor, blind, and naked I really am. колко беден, нищ, слаб, сляп и гол всъщност съм аз. Because this is the great problem in our ranks right now. Защото това е като че ли най-големият ни проблем в нашите редици сега. It's easier to say what everybody else is doing Лесно е да кажем и да посочим какво прави всеки един навън, друг, while we ignore Другия. what we're doing. докато игнорираме и пренебрегваме онова, което ние вършим. You ever heard of that little thing where they talk about what happens when you point the finger? Чували сте за онова малко нещо, което се случва, когато посочвате с пръст? You ever heard of it? Чували ли сте за това? Да? Да? How many nay? Колко не има тук? Чу. The statement says, Онова изказване казва, every time you point your finger at someone, че всеки път, когато насочвате пръста си към някого, there are three more pointing back at yourself. има... Когато към някого насочвате пръст, има три други, които са насочени към вас, Which indicates които подсказват, sometimes we're worse than the people that we call out. че понякога ние сме в къде по-зле положение от в сравнение с хората, на които ние сочим. You know, the prophet Isaiah, Знаете пророк Исаия? 8 times in the Bible, 8 пъти в Библията. from Isaiah 1 to Isaiah 5, От първа глава на Исаия до пета глава на Исаия. you know what Isaiah was often saying? Знаете ли често какво казва Исаия? Woe is Israel. Горко на Израел. And he would just say, woe is Israel, woe is Israel, woe is Israel. Горко на Израел.
And Isaiah did that 8 times, from Isaiah chapter 1 to Isaiah chapter 6. От 1 до 6 глава 8 пъти го казва това. And then think carefully what happened in Isaiah 6. И после в 6 глава замислете се внимателно какво се случва. The Bible says in the time when King Uzziah died. Библията ясно казва, че в годината, в която умря цар Озия. That's significant because when you read the book of 2 Chronicles, Това е важно, защото когато четем книгата Второ летописи, Isaiah was a witness to King Uzziah in his success as well as failure. Исаия всъщност е бил свидетел на цар Озия, както при неговия възход, така и при неговото падение, провал. And it was when King Uzziah died, И когато умира цар Озия, God opens up a vision from the sanctuary. Бог открива едно специално видение от светилището пред And Исаия. Isaiah says, I saw the Lord. И Исаия казва, докладът му е, аз видях Господа. And as Isaiah saw the glory of God, И докато Исаия съзира тази Божия слава, which is God's character, която всъщност е изявена в Божия характер. you remember what Isaiah said to all the children of Israel? Помните ли какво казваше той на целия Израилев народ? Woe is Israel. Горко на Израел. When Isaiah saw the glory of God, you know what Isaiah said? Когато Исаия видя Божията слава, знаете ли какво каза той? Woe is me. Горко на мен. No longer was he saying that Israel was unclean. Не казваше повече той, Израел е нечистият. Isaiah says, I am unclean. Аз съм нечистият, каза той. I am a man that is undone. Аз съм човекът, който е непокорен. And I dwell in the midst of a people И that are аз unclean. живея в средата на хора, които са с нечисти ръце и устни. And then guess what God does? И помните ли тогава какво направи Бог? God lets Isaiah know at that time. Бог позволи на Исаия да познае в онова време, Now I can really trust you with the gospel. че сега, от този момент, аз мога да ти доверя Евангелието. And now God sends Isaiah out. И оттам нататък Бог изпрати Исаия с вест. Until you realize, Докато вие го осъзнаете and until I и realize, докато аз не го осъзная, woe is me. че горкото всъщност е за мен. God can't use you to finish the work. Докато не го осъзнаем, Бог не може да ни използва, за да завършим Неговото дело. And this is the hardest thing on earth to see. И това е сигурно най-трудното нещо на земята, което да съзрем, да осъзнаем. Is how truly wicked our hearts really Колко are. всъщност ужасно беззаконни са нашите собствени сърца. And you know what's beautiful about seeing how wicked our hearts are? А знаете ли красотата, коя е в това да осъзнаеш колко ужасно беззаконни са нашите сърца? You know what's beautiful about it? Знаете ли кое е хубавото? You won't trust it anymore. Че от този момент нататък няма да се доверявате вече на себе си, на аз. You won't trust it anymore. Няма да му се доверявате на това сърце. Until you and I see how wicked our hearts are. Докато не осъзнаем колко наистина беззаконни са нашите сърца. We will justify ourselves. Ние винаги ще оправдаваме себе си. No matter how much God says what he says about his laws of health. Без значение колко Господ говори, например, за своите здравни закони. I'm gonna eat my cheese. Аз ще си ям моето сирене, Eat например. my chicken. Ще си карам с пилето. And drink my milk. И ще си пия млякото. I don't care. Не ме е грижа I за други don't неща. care what God Не says. ме е грижа какво пък Той иска от мен. Because I trust my heart. Защото аз се доверявам на моето сърце. Until we learn how wicked our hearts are. Докато не осъзнаем колко беззаконни са всъщност нашите собствени сърца. We're going to continue to curse and swear. Ние ще продължим да кълнем огън и жупел. We'll continue to lie. Ще продължим да лъжем. Continue to cheat, steal, or whatever it Ще is. продължим да мамим, да правим каквото и да било. Until we realize, woe is me. Докато не осъзнаем, че горкото всъщност е за мен. I cannot be trusted. И че аз не мога да бъда доверен, да се доверявам на себе си. So as we go into our little season of prayer, Така че когато спираме сега за молитва, ask God to help you see. молете Бога да ви помогне, да ни помогне да разпознаем. And I'm going to continue to ask God to help me see. И аз ще продължа да се моля на Бог, аз също да осъзнавам това.
And the more that I realize and you realize how unrighteous we are, И колкото повече вие и аз осъзнаваме на своята неправедност пред Него, then we'll look to the one who is righteous. тогава ще се загледаме, ще погледнем към онзи, който сам е праведен. And we will plead with him И ще го умоляваме and ask him to give us his righteousness by faith. да ни подари своята праведност чрез вяра. And just to think, И помислете, that's what the Sabbath was supposed to teach us all along. ето всъщност това е урокът, който съботата трябва да ни научи през цялото време. How to be holy Как да бъдем святи as a result of Christ in us, като резултат на преживяването Христос в нас. the hope of glory. Надеждата на славата. May God open our eyes and help us see. Нека Господ да отвори очите ни, за да може да видим. Hide under his wings. Да се скрием под Неговите криле. Stay close to him, Стойте близко до Него. and you are already a victor. И всички ще бъдете вече победители. We're going to take some time to go to our knees. Ще посветим минутки, за да може да прекараме молитвено време на колене. We're going to have silent prayer.